NV Residence – обект, където всеки етаж трябва да върви по план. Материали, хора, срокове. Всичко нагоре без забавяне. Решението – GEDA 1500Z ZP. Строителен подемник за хора и материали под наем от платформи БГ. Товароносимост до 2 тона и кош с размери 3,3 метра на 1,45 м. Достатъчно пространство за палети, тухли, гипсокартон, лепила, стъклопакети, дограма или цели въздуховоди и всичко, което е необходимо. Скорост от 24 метра в минута, материалите са на височина за секунди. При нужда превозвай хора, без компромис с безопасността. Монтиран, узаконен и готов за работа, точно когато обектът има нужда от темпо. GEDA 1500Z ZP – универсалният подемник за сериозни проекти. Платформи БГ. Движим строителството нагоре, за да ви е